Съжалявам, шеф. Май, прибързах да се радвам. Съжалявам, шеф. Добре, бе, притупал си го. Добър готвач си, ама що ги протупваш нещата? Това не е така. Трябва, нали, детайлите са от значение. Все пак сме на Hell's Kitchen, не сме в кръчмата в Илиенци, не знам. Аз съжалявам. Брилянтна идея. Абсолютно професионален подход. Креативен си, имаш умения. Някъде в желанието ти малко си позагърбил основни принципи. Не можеш да навиеш риба на роло с кожата. Остава мека, надъвка, наджапанка е вътре. Кожата трябва да е хрупкава, ако ще присъства в ястието.